Томаш. Чисто четвърто място. Благодаря ви. Доволен ли сте от играта? От играта? За днескашния мач? Да. Футбол нямаш. Но никой не е виновен за това. Не мога да се борим срещу времето. Искам да поздравя моите футболисти, защото никой не сме тренирали по този начин. Само на характер, на борба, на битка, това, което днеска ни предостави времето. Но съм доволен от това, че видях и тая гледна точка. Знам колко е трудно, особено на този стадион. Тук са прекланени глава доста отбори. И за мен е така доволно, че видях точно това нещо. Характера, себераздаването, борбата. Футбол не мога да коментирам, защото нито изнасяне, нито притежание на топка, нито фунгови атаки, нито захождане, нито ротация средата на терена. Но то нямаше как да се случи. Имаше едни моменти, в които се опитваме да подадем топката и веднага грешахме и отиваха на контратака срещу нас. Затова искам да се похваля футболистите днеска за точно тези фактори, които повлияха да се разделят точките. Себераздаване, характер, много битка, много борба и много желание. Имахте и шанс малко накрая? Да. Вижте, матча ще се реши от грешки. Значи, ако ми кажете, че ние сме надиграли в някаква ситуация, не като цяло Черноморе или Черноморе не е надиграл нас, нямам съгласа. Но да, някой е сбъркал някъде да се случат тези ситуации. Наистина, направихме грешки, но тези грешки ги направихме не за това, че не можем, а за това, че искахме да играем футбол. Защото през цялото време, ако си тренирал едно нещо, няма как по-съзнателно в тази ситуация, която разпознаеш на терена, да не я направиш. Така че не мога да сърдя за тези грешки. Вие не успяхте да се отблежите ситуациите. Мисля, че ние имахме така някои ситуации, които могахме да отблежим гол. Който беше отблязал гол, може би ще вземе пълния комплект точки. Предполагам, че искате да завършите мажорно срещу Левски. Аз това, което искам, ме е страх да го кажа. Защото като го кажа, някои хора ще помислят, че вижте, с моя екип ние вярваме в невъзможното. Защото ако вярваш в възможното, как ще постигнеш невъзможното? Но тази седмица ще разговарям с ръководството. Може би ще излезем срещу Левски само с юноши, може би. Имаме си така обяснение и ако ръководството вземе такова решение, аз съм за, но ще бъде първо така съобщение на футболната общественост в Стара Загора. Желаем успех. Благодаря.